под 1% от човечеството да движи нещата напред. Защо не повече българи да са част от този 1%? Едно добро общество се грижи за социално силни, които могат да изхранят социално слабите. Без конкуренция не става. Аз се занимавах с изчисляването на гравитационни сигнали от черни дупки. Новите инструменти, които ние правим, ще бъдат неизбежна част от всяко едно устройство на бъдеще. Българин е създателят на камерите за полета до Луната. Преди хиляди години аз бях млад учител, а Петко беше ученик в 8 клас. И той бил като вас, и вие може да станете като него. В България Тео, като отиде на лагер школата, трябва да си изчисти снега преди да влезе, трябва да осигури яденето, трябва да осигури спането и чак тогава да почне да мисли да ги учи. Ако той има школа тук, единственото, за което ще мисли той е какво да им преподава. Ние искаме да променим това. Искаме талантите, печелещи олимпиади, да имат достъп до ресурси. Очаквам няколко деца от школата да дойдат в лабораториите в Сан Диего и да работят с рентгенови лазери. Почти всяка лаборатория може да направи нещо подобно. Какво означава това за българската наука? Че сега вече навсякъде ще имаш свободата да си велик. Това е. Тая момент го чакаме от 5 години. Социално силният издърпва обществото напред, сътворява опции за развитие на хората.